Чувство рожденик да става. Кой ще снима? Зарате ли си на тези годинки? Заповядайте рожденици. Айде. Айде. Сега или после? Изчисти как трябва да стане, брат, за дух на тия една с друга. Ама свещите. To you, happy birthday, dear. Dear all. To you. Играйте ли? Сега се гледайте в очите и си пожелайте нещо. Днеска свети Валентин! Айде сега, първо ти. Кой? Отляво отправи. Как ще излъгаш? Супер. Браво. Много сте мили колеги, unpleasant и такива. Ей, защо ще го подари. Толкова много знаеш. Верно ли е? Шупра, бе, човек. Е, това ще окачи му в Фейсбук. Стига го, бате, стига го. Ама е така искам, е така. Чекай, бе. Това ки е на YouTube. Не е на Фейсбук това. Човек не мога. Ама, дай снимите снимчица. Човек не мога. Това е най-милото нещо, което се случва за клева се. Неприятник. Ако имаме някакви... Супер сте, Ако имаме брат. някакви гости, излезеш тази чаша в ръка. Не да заплачеш само. Не се разсузиха очите, брат. Това е толкова мило, брат. Не знам, разбираш, супер много ме кефи, леле, уста. Неприятник. За съжаление, ти не можа да получиш част от неприятник с това.